Тук е най-усойното място в градинката ми и съм натикал едно волско сърце, т.е. не едно, а две, едно до друго. След това има 6 домата Кембъл. Това са производителите на супи, които правят и домати. Тук е сектора на Мега Фантастик, като има тук това е Фантастик само. Ето го. До него е Селебрити. Така. А ето тук има 2 Бетър боя. След това отиваме тук насам. Това е Bush Girl. Gardener's Delight, който до сега не е спочервенял. Аз го чакам. И тук има 3 Big боя. Тук има един нещастен домат, който дава доматки, нали? Си тръгнал така. Друга бушгърва. Тук са ми пащърнака, парснипа. 100 свит. Седи си такъв. Едната ярлигърва е до нея Бренди Уинред, червен, от мое семе. Тук е един рехабилитиран. Тук имам в саксия един черен крим. Ще яде трова черен крим. Тук още една гърва. А до нея стюпица. Тук набучкани разни неща и те си дават си плод, нали? Ма кога ще има от тях червен домат, не знам. Това е втората китка на Big Beef. Той така голям шах стана, сред най-големите. Тук продължава да има сърца. И най-големия е Сънголд. Той е навсякъде, тук, в джунглата.